Не, аз първо мислех, че това ще някъде към петък ще ме пускат. Той къде не е до вечера за предаването. Първи инсулт. Да. Репетирам и новините върват. През това време и чувам Ани Сарич. Коя е тая, бе? Коя е тая с тия токчета, дет ми се разхожда? Ами, обаждаме се Джуди от името на Джуди Халваджиан. Глобо Филмс, да? Да. Филмс. Искам да знаеш, че аз определям кога свършва скетч. И аз тук решавам да кажа голямата глупост. Да, знам, защото ти си шибания Слави Трифонов. Така, напусни. Тя ми се обажа, кака обажа ти се така и така. Мими, викам, здрасти, Мими. Абе, брат ми си търсят нови актьори за шоуто и ми каза, кажи ми какво да гледам по театрите, нали, че сега просто трябва, нали, така. И аз му кажа, няма какво да гледаш, аз направо ще ти препоръчам един страхотен имитатор, защото покрай доблажите, нали, да, всички тия неща. Нали, страхотно чувство за хумор, така. Нали, нямаш нищо против да ти дам телефона на брат ми. Викам, всичко е много хубаво. Кое е шоуто и кой е брат ти? Започваме с тия по-простите неща. Да. Тя, о, да, извинявай, брат ми е Тошко Йорданов, шоуто е... Извинявам се, все тая, остави го. Нещо скъпо ли падна? Ами, не. А как не? Я дай да го видя. Какво е това? YouTube ни го изпращат, като имаме 100 000 абонати. Не, 100 000 абонати, извинявай, ако има нещо. В моя YouTube канал има двама, така че... Абонирай се веднага. Ако видите, се абонирате, да. Не, но хубаво е, това е, тук си го държа да го гледам, така да ми напомня, на къде трябва да вървим. Добре. Имам две такива. Две по 100 000? Да. Е, значи едното мога взема. Взимай го точно. Защото е метално, мога да се подпре нещо. Кажи защото се предава. И така, ми към добре, така обажат ми се. И ми се обажа един ден, съответно, Тошко Йорданов, защото Мими е сестра му, нали, Тошко ми се обажа, пич, нали, той винаги така знае, нали, той няма значение дали е в шоуто или в политиката, то всичкото е пич. А това е първи път, който се чувате, така? Да, пич. Аз вече му имам телефона, разбира се, нали, вече вълнуващо, все пак 2007 година. Да, бе, все още сме си в BTV, нали така. Нали, никой не е подозирал, че Левски ге съществува. Не. Сега да отидем там. Ние, ти да живеехме тук, само ние знаем. Значи има такъв. Едно село на София, да. И сега пич, моля, дойш в понеделник, нали, тук, нали, така, нали, така те пробваме. Викам, добре, викам на жената. Ами ще ме пробват, те не са ме виждали никога. Какво да, как, има пробват. Егати. Ти си отидеш на кастинг. Някакъв такъв кастинг, който е в движение кастинг, което е готино, нали, че не идва комисия Слави, който сте му послат. Да, да, и вика, ръжи нещо смешно. Да, да, ти знам вкуса. Кажи смешно, или по-скоро, като ти знам вкуса, какво ти кажа смешно сега? От капа си разбрат. И викам, добре. И така искам на Милена, викам, супер, значи отивам там сега. Ще бъде супер яко. Значи сигурно една седмица аз ще гледам шоуто отвътре, как се случват нещата. Така, супер, така. Значи ще подготвя. Аз така ще се подготвя за голямото, нали? Аз съм професионалист, аз не мога влезе от главата за краката. И така, идвам и отивам към 4 часа на репетиции, ми дават, нали? Така, дахме един скетч. Разбира се, проститутка. Те са те... Хора... Имаме ли го, Мариан? Да, супер. Дайте го играем проститутката. Те не знаят само, не така. Аз съм с 4 номинации за Скер, само ще точно ви кажа. Така, точно аз идвам от театъра, където нещата се правят толкова дълбоко и продължително. Те казват проститутка. Викам, добре, проститутка. В крайна сметка всичко е за пари. Няма как. Това дете трябва да се храни. Аз съм на свободна практика, няма как. Да. Викам, добре, отивам аз така. И така прочитам текста, да. Всичко много хубаво, викам, чудесно, супер. Виктор ми казва, моля те, пробвай си високите обувки. Тук колко глезени съм изкълчил, нали, да. В това тогава беше още с уния кривите стълби, нямаше го ескалатора. Те, всяка стълба беше различна по дъгъл, различна по големина и с различни. И двата парапета беха различни. Тие така слизаш на страница. Викам, добре. И обличат ме те така. Аз тогава бях и 20 кила по-млада. По-млада цура. По-млада цура, нали, не съм това. И така, нали, както и да е, така, слагам аз високите обувки, в рингова ме облича като проститутка, нали, всичко ясно. Почвам аз да слизам по стълбите, така, репетиция, нали, внимателно, както ми е казал Виктор. И почвам аз и 3-4 пъти слизам, почват вече новините, те, нали, почваха в 7 часа, ние записахме след новините. Да. И аз така, и по едно време новините си върват, ама те са в другото студио, аз нямам проблеми. Но си пробвам, как ще сляза, къде ще се спра нещо,
нали, дали ще изтанцувам, нали, защото знам, че има каш. Да, намислил съм. Не, аз първо мислех, че това ще някъде към петък ще ме пускат. Той къде не е до вечера за предаването. Това е първи инсулт. Нали? Да, е, екстрасисто ли фасиалист малко? Да, е, викам, не, това е към не беше добре. Към, няма ли да гледам? Няма кой да те чака. А към, добре, добре. Ти си вече на работа. Викам, те ме пускат днеска, ме пускат днеска. И то в актьорска вечер, където нали, ни гледаха един милион души нали, с всеки понеделник. Аз в първата част преминавам. Майко мила, майко мила. На пангара веднага. На пангара веднага и разбрах, че нали, така се учиме да плуваме. Моля да плуваш, Саша провери. Така. Плуваща проститутка. Плуваща проститутка, да. И цицата отгоре, разбира се, да бъде така. И пускам се аз по стълбите, репетирам и новините вървят. През това време явно тръгва репортаж и чувам Ани Сарич. Коя е тая, бе? Коя е тая с тия топчета, дет ми се разхожда? И изтичва една някаква оплашена асистент. Извинявам се за силния звук, между другото, че си изкрещях. Внимавам много, внимавам. И минава една асистент, която... Не е тая, той е. Как той е с тия токчета? Аз, защото съм по токчета, но по дънки, така съм се облякал. Нали? Да, ти си репетираш ходенето. Аз още не съм се облякал, нали, с това. Да. И тогава всъщност се запознах с Ани Салич по трудния начин. По токчета. Която вика много, че. Нали? След което, нали, разбира се, много сме се смяли с нея, тя така. И идва, така, минава всичко, окей, преминава, вечерта се прибирам, Аз на следващата сутрин за първи път не бях на дублаш, защото аз съм всяка сутрин така, и Милена му остава, спал съм сигурно до 12 на обяд, такова напрежение, защото ни вечерта го гледахме, нали, то беше смешно, забавно, но така, имаш, да, вълнува, първа беше, работа, да, това е, първа да, работа, човек. така, и обаче към 10, това мисля, че не съм лукал, и сутринта към 10:30 ми звъни телефона. И тя ми вика, всичко гледах да затворя, забрал съм ти изключи телефон, няма проблем, някакъв непознат номер. Добър ден. Мариан Бачев. Кажи, кое искаш? Да. Едно момиче много любезно. Ами, обаждаме се от Global там, каквото е, нали... Джуди, от името на Джуди Халваджиан. Global Films, да? Да. Films. От името нещо, на Джуди Халваджиан. Викам, да, добре, кажете. Аре. Ами вчера ви гледахме в шоуто на Слави. Искам да ви поканим на един разговор, да почнете да работите за нас. Вие там започнахте ли договор? Имате ли договор? Да. И аз казвам, ами всъщност, не, нямам. Аз сега съм за пробно. Да. Нали така? Така, ми много хубаво, моля да дойдем на един разговор. Да дойдете на един разговор. Към чакайте се. Веднага. Мога ли малко с Лусафера, нали, ако е възможно. Да. Нали? И казвам, примерно, ако решим утре или други ден, това значи вторник или сряда те говорят, викам, айде да видим днес какво ще стане, защото те бяха много доволни от мене. Да. Ще бъде адски глупаво, нали, да казвам, да, и паралелно да вода някакви други разговори. Да. И тя казва, да, разбира се. И във вторник те ме викат на обяд ми се звънят, така, можеш пак да дойдеш днес, като пробваме с нещо друго. Това вече 7-8. Това вече 7-8, да. От екипа на Слави. Да. И така, вторник, сряда, четвъртък пропуснах, петък пак отивах. Тоест имах 3 или 4 вечери подред с някакви малки пробички. Да. Какво става? Четвъртък, петък, аз обаждам на тази дама. Връщаш връщаш. Връщам да кажа, че за момента. Да. Викам да задържим малко, значи това е октомври месец, нали? Ама те не ти предлагат договор. Не, предлагат ми да седнем да говорим за работа. Тоест, не, 7-8 не ти предлагат договор. 7-8, а още нищо не са ми казали. Ето, това и аз не мога. Нали, моята интуиция, аз ако съм, работодател ще се издразна, ако някой докато пробвам паралелно с него води някакви други. Аз казвам, това бяха, нали, условно казвам, двете конкурентни ситуации. Фирми. Продуцентски компании за телевизия. Нашата фирма, поздравява вашата фирма. Най-добрата фирма. И в този момент решавам аз, че ще трябва да попитам вече 7-8, какво правим, нали, защо не съм казвал, понеже има огромен интерес от другата фирма, нали, толкова много голяма конкуренция, има две фирми в това бранш. И те тогава ми казват, ми до декември месец ти предлагаме пробен там договор. Да. Нали, така да видим дали ние ще се харесваме взаимно, и това е нормално, разбира се, дали може да работите, защото е 7 години вече, нали, да кажем, нали, шоуто на Славия в BTV, нали, в абсолютен вихър. Няма, нали, кой ли не се опитва на този сегмент, 10:30 се сещаш, нали, всички да се качат. Даже Иван и Андрей, те бяха и тук. Иван и Андрей, и имаше и по Бенете едни неща. Лошо няма, нали? Така пък човек се събужда, нали, когато имаш конкуренция, си по-наштрек. Да.
И какво се получава? В началото на ноември месец ми се обажда шофьорът, каза, елате, вика, че имате пари да взимате. Викам на жената, тия ще дадат и пари, ти сме. Знаеш, смяташ го това. Нали, че, ми не, смисъл, нали, съм на пробен период, нали, хода там, кълча се нещо, нали, правя се. Да. Те хората дадоха и пари и така. И вече, и вече от 1 януари ми предложиха постоянен договор, който да. Изтичаше обаче на 30 юни за тях, нали, там на 2-3 години се подписаха. Да. И казват, нали, ако пишем до 30 юни докато ни е договор, ако ни продължат договора в BTV, това е 2008 година вече, да, нали? Да. Продължаваш с нас. Да. И така до ден днешен. И до ден днешен. След като не продължиха договора в BTV, пак си с да, тях. Да, пак съм с тях, защото никога не... В интерес на истина, мири сме се смяли, нали, с 600 лева и така нататък. Нали? Да, разбира се. Но те са, те са... Слави ми е един от най-добрите работодатели. В смисъл на, на първо число... Да. Казва SMS-а, казва дзън. Да. И това ти дава спокойствие и сигурност, защото така. Никой не ме е спирал, примерно си правя нещата в театър и така, което за мен е важно. Имал съм един случай, това е много интересно в шоуто на Слави. Не, защото образа, създаден било то, нали, телевизията, кой, че он е германеца, дето фърля химикалки. Фърля. Това е така. Вентилатори фърля, но... нали, всички знаем, да. Но тук има антагониста, протагониста, това е приятното за гледането. Сега ще кажа, ти разкажа един случай. Играеме да. Актьорска вечер, още сме в BTV. Понеделник се случва това. Тримата, па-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 
Времето, да. И, който винаги е много смешен на четене, но на интерпретация няма кой знае какво да му направиш. На здраве, жив здраве, моля ти се. Той кашля, той киха. Да. Повърни. Повърни. Важно, че го прави на конкретното място. Да, тук да сме всички заедно. Да. И, и на четене нали, е смешно, но на игра не е винаги. Да, 24, 38, не, не, това не са градусите, това са ми сантиметрите, не такъв тип хумор. Нали? Така, като го прочетеш, нали, малко клозетен хумор. Така върви, нали? Така е, аз не, голата глава. Защо няма какво да му играеш толкова, нали? Да, той няма глава. Движение специфично. Е, много се радва, да, да, прогнозата за времето, нали, така, нали, върви така. Да, и така. И камера, така, първата смешка е 24 см, 34 см. Публиката малко реагира. Да. Славик, много смешно. Камера, как го изиграй, да? Али, никога. И така си ги гледа сценария. Аз... А ти играеш тук? Аз... А той си така, тук? Така, да, то, нали, ако... ето го, да. Ето го, да. Остави го стъпка. Но, така, все едно не съм го чул, продължавам нататък. Нали? Да. Но вече тук... Защото аз знам, че не е смешно. Да. Всички виждаме, че не е смешно. И той го натяква. И така, и втора смешка, така, така... Спуках се смех. Така, аз пак се правя, че няма нищо. О, нали, пак, да. Трета смешка казвам. Ти ме разби, човека, разцепих се от смех. И аз почвам вече да се усещам, че нали, 1 милион души ни гледат. Да, нали, човек, това е нали, така. И при което аз казвам, ами това беше Емил Чолаков. И отивам и на средата на скетча имам още половин страница. А ти стръгваш? Тръгвам си. И тъй като има два стола винаги, на които седат актьорите, защото винаги един играе, двама седат. И ние се разменяме, да. И беше Виктор след мен, кой като, той като го гудка за спалова. Да. А сигурен ли си, че свърш? Викам, да, сигурен. А че много се притеснявам дали си свършил. Викам, да, свършил съм, да, свършил съм, нямам повече. Да. Защо трябва да кажеш повече? Към нали, а кюто не се сменя. Да. Бенда не удря каш, защото те имат определена реплика на финала. Не трябва да удари каш. Така. И така. И Славик. Пусто. Към приключих. Ма това е пред зрителите. Да. Не знам дали го има някъде това в необятния свят на интернет. Да. И добре, Виктор излиза с чантичката, като проститутката целия се разцепя. Абдеза са представил сега дали си свършил. Към свършил, той почва така. И през това време, това бяха актьорите и ние си излизаме. И отзад, зад гримьорните са пълно мълчание, там къде се преобличаме актьорите и Слави се разгримира, пълно мълчание, защото
тази, която е една от асистентките на, на Слайка. Какво направи сега? Тук прибираме, няма нищо замятане. Какво викам, какво е станало, бе? Ти сега си го ядосал адски много, той сега ще дойде, ще вика, нещо ще хвърли и почнаха да крият всичко, което може да се хвърли. Да. Веднага прибраха вентилатора. Прибраха една ютия, да, защото да, всичко да. Да, и, гримьорките си прибраха нещата в чекмедженцата, нали? Аз не мога да си тръгна аз не мога да си тръгна преди края на предаване, защото първо така да. Тръгвайте. Нали, това означава, че си тръгваме, нали? Да, да. Нали? Да. Аз съм изгола глава и тази гола глава се отлепа, нали, поне 15 минути, тук спирт, нали, отлепа така. И аз, моето столче винаги се пада така да е до неговото. Викаме, сега какво ще става, мен сърцето и луп. Ма аз не казвам, не мога повече. Сега всички виждаме, че скетча не върви сега. Като да, го кажеш и ти, аз го знам, то скетч, че не върви. Да. И идва до мен. Слиза, сяда, мета си обувките на паркет, значи той е неговите, които са като нощви замесене на хлеб, нали, те са 52-ри номер, нали? Фанал около луптум на паркет. Луптум. Сваля, бе. Нищо не ми кажа. Мариан, какво става, бе? Аз казвам, в смисъл, не ми бави топката с в смисъл. Що свърши скетча пора? Да. И сега ти нямаш полезен ход. Да, ако му кажа нещо, което той знае, да, нали, сега, ти не ми обяснява. Нали, аз имам, нали, в главата си имам, нали, 3 до 4 сценария и трите не са в моя полза. И аз казвам, ми смисъл, че свърших по-рано, защото видях, че скетча не върви. Да. Кой определя дали скетча върви или не върви? Аз мълча, защото какво да кажа? Да, кой определя? Аз определям скетч да върви или не върви. Викам, просто не ми се стори смешен. Кой има по-верен критерий за смешно? Аз или ти? Аз тук вече го погледнах. Да. Ти си професионалист. Сега не мога да кажа, че аз нямам критерии за смешно, нали? Все пак това го работя, нали? Нямам критерии да вода шоу, нали? Да кажа, нали? Защото не вода шоу, нали? Да. И ти си такъв, о, ти си в моето поле вече. Да. Викам, ти си професионалист, обаче аз определям кога свършва скетч. Що го свърши по-рано? Викам, защото не вървеше добре. И аз виждам, че не върви добре. Да. И ти виждаш, че не върви добре. И ако случайно 1 милион зрители не са разбрали, че не върви на добре, да им го кажем, бе. Дай, че не върви на добре. Виж какво? Значи, мястото на артиста е на сцената. Той сега се чуди, някаква ще се ще звали нека да я кажа. И аз казвам, абсолютно съм съгласен с теб. И когато този артист почва да го замерват с домати, нали, той разбира, че може да скара още едно парче най-много. След това точно охраната, така, дискотеката и домой. Да. Нали, защото няма как да стане друго яче. Искам да знаеш, че аз определям кога свършва скетч. И аз тук решавам да кажа голямата глупост. Ей, защо това прекрасен край за разговор? Защо трябва да се обаждаш? Не знам, защото не ми търпи търпилото. Да. И аз казах, да, знам, защото ти си шибания Слави Трифонов. Да. Така, напусни. И аз си тръгнах пълна тишина. Да. След като една седмица бях наказан да не ходя на работа. Но това беше за една седмица. В смисъл, платена беше отпуска, само и това да кажа. Да. Ти си бил така, че, викам, не беше кой знае какво голямо. Една седмица съм си починал, нали? И му казвам, да, защото ти си шибания Слави Трифонов. Напусни. Това са негови думи, той го е казал. Така е, така е. Така че това ми е бил единствения конфликт с Слави.